по-висок. През Балканската война военно-морският флот е изправен пред непосилната задача да противодейства на многократно превъзхождащия черноморски флот на Турция. Същият осигурява десния фланг на войските си в Тракия, блокира и обстрелва българското крайбрежие, поддържа постоянна заплаха за десант в тила на българската войска, подсигурява единствената пряка линия за доставка от Германия на оръжие, боеприпаси и материали през румънското пристанище Кюстенджа, днешна Констанца, за Цариград. На 7 ноември 1912 г. в щаба на българския военноморски флот е получена разузнавателна информация, че Кюстенджа се товарят два военни кораба от Египет за Турция. Взето е решение миноносците Витящи, Смели, Строги и Дръзки под командването на капитан втори ранг Димитър Добрев да излязат на море и да пресрещнат конвоя и да го атакуват.
Този път изглежда, че походът ще бъде лек. Морето е тихо, лек есенен ветрец подухва равно и спокойно и разхлажда лицето. Нощта е лунна и доста светла. Дръзка е последен в колоната и поддържа машината с равномерна скорост. Мотористи, какви са оборотите на машината? Добави още 5 оборота. 5 оборота. От 2 часа отрядът се носи по гладката морска шира. Силуетите на корабите едва се забелязват в тъмнината. Луната се скрива в гъсти облаци, черен мрак стеснява хоризонта, а леката повърхност на мъгла още повече намалява видимостта. Изведнъж на 3-4 мили дясно от курса се появява черна маса, залята в сребристата лунна светлина на току-що появилата се луна. 0 часа и 30 минути е на 8 ноември. Очертава се голям кораб, без да може да се разбере и определи откъде се движи и на къде. Господин Мичман, кораб, дясно полоса. По колоната е подаден сигнал. Виждам неприятеля вдясно. Очертава се силует на турски кръстосвач Хамидие или Меджидие. Ходът на отряда постепенно се увеличава, колоната се разтяга, но връзката помежду им не се губи. Извикайте Минков, всички по места по бой на превода. 5 минути са достатъчни да бъде определен курсът на неприятеля и още 10 за заемане на по-благоприятна позиция за атака, след което последва заповед за атака. В 0 часа и 40 минути от летящия е подаден установения сигнал бяло, зелено, червено и се повтаря по колоната. Михо, готви се за бой. Аз ще карам кораба, ще го подведа максимално близо до противника. Когато 0 часа и 40 минути летящи стреля от около 600 метра и глух тъп звук се разнася в пуста. Хамидие изстрелва зелена ракета и открива убийствен огън в всичките си оръдия. Торпедото пропуска. 0 часа и 44 минути смеля на позиция от около 330 метра. Стреля, но също пропуска. Кормилната машина е повредена, шрапнел пробива димната тръба и кожуха на предния мотор. Ранен е младши артилерист, подофицер Никола Делибачев. В 0 часа и 40 минути Строги дава своя стрел от около 200 метра, но торпедото минава пред носа на Хамидие. Дръзка на 500-600 метра, намалява ход на 120 оборота, заема успореден курс прямо десния си борт и дава пълен ход. Господин Мичман, разрешете да стреля. Непременно ще го луча. Добре, изчакай да се приближим още и когато ти се открие... Есть! Оръдието на Дръзки изпуква при дистанция около 300 метра. Но този заглъхва в общия тътнеж. Артилеристът е доволен, защото е открил това. Но в 0 часа и 46 минути, когато траверсът на апарата покрива носа на Хамидие, Мичман Минков дърпа ударника и пуска торпедото от около 50 метра. Изминават 4-5 безкрайни секунди, когато стълб, вода, дим и пламък покриват Хамидие. Пробойната е около 20 квадратни метра. Има 8 убити и 30 ранени, а носът на кораба е под водата до палубата. Мощен вик се изтръгва в главата на всички. След серия от маневри и смяна хода на торпедоносците се измъкват от охраняващия конвоя кораб.
и се отправят към сборното място в батълното поле. Канонадата постепенно изготвя и в 7 часа и 5 минути отрядът влиза във Варненския зал. Извършената торпедна атака далеч надхвърля значението на един обикновен военен епизод. Тя оказва влияние на целия ход на войната и това определя стратегическото й значение. След 8 ноември турският флот повече не се появява пред българските брегове. В публикация на Мичман Минков се прави следното сравнение. На 26 януари 1904 г. 10 японски миноносци атакуват руска ескадра, стояща на код в Порт Артур, при мирна обстановка, осветени и товарещи въглища. Пуснати са 30 мини, ударили са 3, 10%. На 11 юли 1904 г. руската ескадра е на ход с запалени фенери, атакувана 11 пъти от отряд японски миноносци. Пуснати са повече от 100 мини и няма нито едно попадение. 0%. 29 юли същата година руската ескадра е на ход, атакувана отново, пуснати с 100 мини и нито едно попадение. Отново 0%. През декември броненосец Севастопол е сам на код в бухта Белия вълк, атакувани от 20 японски миноносци и са пуснати 60 мини. Попада само една. 6%. При атаката на Хамидия, при бойна обстановка и на ход без светлини и при 4 стреляни торпеда имаме едно попадение или успеваемост 25%. Изследване на френския корабостроителен историк Люк Фьорон относно торпедоносците или тъй наречените 38 метровите установява следното. Франция построява общо 73 броя за френската марина в 9 корабостроителници. На една от тях, Шнайдер, допълнително е разрешено да изпълни 2 чуждестранни поръчки. За Турция 3 броя и за България 6 броя. Никой от всичките 73 кораба не е имал удобен случай да хвърли торпедо по противника в кораб. Днес единственият запазен в света екземпляр от тази серия е корабът музей Дръзка във Варна, който продължава да приема посетители от 1957 година и до днес, за което с основание можем да се гордеем. Драги гости, имахте възможността да наблюдавате възстановка на събитията на борда на миноносца Дръзки по време на атаката на турския крайцер Хамидие нощта на 7 срещу 8 ноември 1912. Държавен куплен театър Варна и участие на представители на клуб Традиция Варна и Сдружение Бран Варна. Моля да аплодирате изпълнителите на възстановката. Къде там виж как хората са наредили? Къде е там ти казах? Как пускаш?
Thank you.